Music Space TV. Аз съм Деница Стефанова. До мен е са двама от Go Week, точно след финала на Евровизия. Нямам търпение да ми кажат какво мислят, как се чувстват и защо какво преживяха днес. Следващия въпрос. Ами, какво преживяхме? Хубава сцена. Хареса ми. Голяма. Заедно на НДК. Все пак това е нещо голямо. Нищо, че е 3 минути. И ние смятаме, че сме родени за това нещо, да се качваме на сцената, да правим наша музика и всеки път, когато се качим на сцената, ние се раждаме. И за нас винаги е. За нова банда се правихте много уверено, наистина, но имаш ли все пак притеснение? Абе, притеснение, добре, че имаше загрявка. За тебе? Ти притесняй. Не, не, разбира се. Притеснението го обираме с едни други методи. Преди сцена. Какви? Сега да не казвам. Не, чайове, храна. Да се чувстваме у дома си, не така, да си го правим в бекстейджа и не се притесняваме. Така малко бариера между вас и между публиката, бяхте с противогази, защо? Да, ами те бяха с противогази, аз няма как да пея с противогази. Това е една препратка към новия ни видеоклип, с което искаме да покажем, че хората се готвят за края на света, по-скоро физически, а трябва да се готвят духовно. Също то не е край на света. Това е друга тема и трябва да има доста повече време. Аз не бях с противогаз, защото по този начин показвам, че който пее, по някакъв начин се предпазва това нещо. А вярвате ли наистина, че музиката ви предпазва вашия живот от такива неприятни неща, които не искате ви се случват лоши, защото лоши хора, примерно? Да, музиката е най-великото нещо в целия свят. Да, тя ни помогна да се изградим като хора и никога няма да можем да изкажем благодарността си към нея. Така, кажи сега на 16 годишните и на техните родители, как музиката помага да се изградят като хора? На 16 годишните? Примерно 14, не знам. На всеки, няма значение, на 60 да е. И да почва да се занимава с музика, това е някаква огромна магия, която не мога да се опише. Само човек, който започне да се занимава с това сериозно и да прави музика от сърце, ще разбере за какво говоря. Няма никакво разочарование, т.е. сега след финал, във вас супер сте доволни, ще си? Аз съм много изненадан. Какво стана? Аз мисля, че сме ние. Ти доволен ли си примерно от крайния резултат? Абе, аз мога да кажа, че Елица и Стоян направо разцепиха. Разцепиха мрака. Това ми е достатъчно за целия ден. Цялото Евровизия. Абсолютно. Видяхме ги, разцепиха. Големи фенове сме.